работниците да могат да полагат два пъти повече извънреден труд. Това предлага Българската стопанска камара в писмо до министъра на труда и социалната политика. Бизнесът настоява за обществен дебат и съществени промени в трудовото законодателство. С подробностите Мария Ванкова. Трудовото ни законодателство, според бизнеса, е остаряло, свръхвзискателно и противоречиво. Какво се предлага? Да отпадне общата забрана за полагане на извънреден труд. В момента то е забранено, но се допускат изключения, които на практика го превръщат в позволен. Като има ограничение максимум 150 часа годишно на работник. Бизнесът иска тези часове да се увеличат на 300 часа, но работниците да ги полагат само ако са съгласни. Как се възприема идеята? Коментарите сега. Преди 4 години, заради некоректен работодател, от автомонтьор Теодор става бояджия. Казва, че има хора, за които шансът да работят повече извънредно е шанс за повече пари. Има хора, които не бягат от пари. За тях би било добре дошло, ако имаш време. При спазване на междудневна и междуседмична почивка, максимално допустимите часове на година да се увеличат на 300, предлага капиталът. И дава за пример Словакия, където максимумът е 400. Задължително с писмено съгласие между работник и шеф. Тук, разбира се, ще става въпрос и за договаряне. Договаряне или на ниво индивидуален трудов договор, или колективен трудов договор. Бизнесът настоява и за два пъти по-дълъг период, в който фирмите да могат да въвеждат непълно работно време по икономически причини. Иска промяна и в списъка с служителите и условията, при които те получават закрила при уволнение. Настояват за премахване на случаите, в които се натрупва отпуск върху отпуск, като при майчинството, например. Всичките им предложения са свързани с техния интерес, който се свежда до това. Колкото се може повече да работи един човек, колкото се може по-малко да му плащам. Работодателите настояват още у нас да се регламентира така нареченият трудов договор за нулеви часове, като в Великобритания, например. При този договор работникът е на разположение на шефа си. При повикване отива да свърши дадена работа във фирмата. Бизнесът иска облекчение на задължението му да определя места за трудоустроени работници. Настоява и за преразглеждане на квотите за наемане на хора с трайни увреждания. Подробности и експертни коментари може да прочетете на сайта ни btvnovinite.bg. Мария Ванкова, благодаря ти. Както спомена, подробностите с всички гледни точки можете да прочетете на нашия сайт.